И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Разор и ние сме Gameplay Разпреде. И това е giveaway на Minecraft Premium аккаунт. По случай 20 абоната. Хора, благодаря за тези 20 абоната. Не са много малко приятели, но 20 абоната. И това е giveaway-ът. Ще дам Minecraft Premium аккаунт. Ще отегна с рандом човек или рандом комент в Twitter. Мисля, че когато ще отегна поне 10-20 коментаря трябва да има. Мисля да отегна на 30-40 или пък ако изобщо няма коментари 50 абоната. И кое е задължително? Задължително е да се абонирате, да харесате клипа и трябва да се запишете тук запис и как е вашия скайп. Примерно моя е Христо Донателло. И така. Може, ако пък искате, можете да не харесате клипът, но да се абонирате задължително и да си напишете записи вашия скайп. Примерно как ви е там Нъпъкиор, как ви е там скайпа. И това беше. Приемам аккаунта, ще ви теглям, като имам поне 20 коментара и пък някъде на 40-50 абоната. Опа. И може и на 30. И на 30 кандидатурите ще са отворени. И това беше. Хора, много ви благодаря за тези 20 абоната. За мен и бъдеще това е доста много. И абонирайте се, харесайте клипа. И горе-долу това беше. Можете като отегля да ви дам повече инфо за премиум аккаунта. Имам го. Затова малко ще паузирам клипа и ще се върна като на Hypixel. И така, ето върнах се. Ето Hypixel. Да видите, че това е IP-то. Ето влизаме. И ето ни в Hypixel. И така, това беше от този клип. Дано да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа. И успех на всички и до скоро!